Твой ден продължава. България отлага крайната дата за приемане на еврото с една година. За икономическите последици ще си говорим с икономистите Преслав Райков и доцент Щерьо Ножаров. Здравейте, добре дошли. Радвам Здравейте. Се да ви видя. Господа, нормално ли е и по-скоро естествено ли е това отлагане с една година на това България да приеме еврото? Темата идва от проект на постановление на Министерския съвет, според който България следва да впише в официален документ 1 януари 2025 година като целева дата за членство в еврозоната. Да започна аз. Според мен хубаво е, че фиксираме датата, възможно най-близко до предишната таргет дата 2024 година. Надявам се да успеем тази година, тези 12 месеца, които ни предстоят и малко повече, да си свършим този път финално работата, да нямаме вътрешно политически борби, но се притеснявам, че с така капаните, в които правителството попада, видяхме какво се случи с зърнопроизводители, виждаме какво се случи с и продължава да се случи с рафинерията в Лукойл. Това нещо може да генерира вътрешно за страната прекалено високо ниво на инфлация, което отново да ни забави. И това ще бъде жалко, защото правителството се поддава на такива манипулации. Видяхме миналата седмица. Тоест, това е грешна стъпка, така ли? Това не е грешна стъпка, не е грешна обратното. Стъпка. По-скоро постфактума, на които ние се подаваме. Подаваме се на зърнопроизводители, искащи субсидии, натоварващи бюджета. Подаваме се на това две години да не можахме да си свършиме адекватно работата за рафинерията в Бургас и да заложим този капан. Именно в момент, в който ни е необходимо присъединяването ни ефективно в еврозона. Това е лошото и на това не трябва да се подава правителството на такъв натиск. Пак правя оговорката. В случая говорим изцяло експертно, икономически, не говорим за политика или за някакви политически цветове, кой какво решение е взел. Факт е, че Министерския съвет има такова постановление и тази дата, навярно, ще бъде записана 1 януари 2025 година. И в този ред на мисли от икономическа гледна точка, доцент Ножаров, какво мислите вие? Подкрепяте ли тази отсрочка от една година, в която може би се очаква ние да приведем в добра така, спортна фаза, икономиката си, метафорично казано. На първо място искам да кажа, че това е въпрос на обективни реалности. Има и вътрешни и външни причини това да се случи. Първо, вътрешните причини. Най-тежката задача се пада на българския бизнес и по-точно на фирмите от групата на нефинансовите предприятия, които, ако дата беше 1 януари 2024 година, нямаше да имат време предвид случващото си до момента да приспособят цените си, счетоводствата си, информационните системи, разплащанията с служителите си и така нататък. Това е доста работа, която нали, нямаше как да се свърши за 1 януари 2024 година. За 1 януари 2025 година може да се свърши. Това бих казал. Извън всичките други технически проблеми. Тоест, това е вътрешната причина. Искам да добавя още един въпрос към вас конкретно и като икономически съветник в Българската стопанска камара. Вчера Асен Василев гостува на Лора Крумова в предаването на Фокус. И там той каза така. 1 януари 2025 година е датата, която са заложили и която обсъждаме, заложили са и обсъждат с Европейската централна банка, Европейската комисия, Еврогрупата. По думите му, загубите за бизнеса са били доста ясни и са от порядъка между 500 милиона лева, 1 милиард лева, само от превалутиране. Отделно отлагането на членството в еврозоната е свързано и с по-високи лихвени проценти, по-малко инвестиции. Всичко това е вярно. Истина ли са тези? Само си представете най-пресния пример. Току-що свърши летния сезон, може би още продължава на някои места. Много туристи се колебаят да дойдат в България точно заради превалутирани транзакционни разходи. Ако цените бяха в евро по нашите курорти, това щеше да привлича много повече туристи, които си получават заплатите и доходите в евро в техните държави. Абсолютно пряко влияят. Транзакционните разходи, между другото, годишно надхвърлят 1 милиард лева. Така че абсолютно категорично това е вярно. Много са плюсовите за бизнеса, най-вече корпоративните кредити. При повишаващите си лихвени проценти, корпоративните кредити щяха да бъдат на по-ниски цени, което щеше да ускори инвестициите. Абсолютно резонни думи. Аз смятам, че тази дата при искрена политическа воля
е резонна, но още се връщам и на проблемите, защо беше отложено. На следващо място, политическата нестабилност изигра най-лоша шега на България в този период, защото реално България не прие пакета закони, който беше необходим. Все още има нужда от приемане на два закона, но имаме време, разбира се, те да бъдат приети, така че чисто и чисто законодателно ние не бяхме готови, а можем да бъдем готови. Една друга тема е инфлацията, но аз обещах да кажа една външна причина. Прави впечатление, че без да има официално обвързване между членството в еврозоната и Шенген, всъщност няма държава, като изключим Ирландия, която е много специфичен случай, която да е член на еврозоната и да не е член на Шенген. Дори и Хърватска се присъедини едновременно в Шенген и към еврозоната. Тоест България очевидно трябва дори частично да влезе по някакъв начин в Шенген, макар и в въздушния трафик, въздушните превози, за да стане член на еврозоната. Тя не беше готова, добре, за да го получи това сега в момента. Връщам към господин Райков. Подкрепям, така е, наистина транзакционни разходи и по-скоро за мен са малко по-дългосрочните ефекти от това, че България влиза в еврозоната. Това е една сигурност за инвеститорите, това е един добър знак и мисля, че и фиксирането на 1 януари 2025 година е именно такава стъпка, защото всички наши външни контрагенти, потенциални инвеститори следят така доста тясно нашата таргет дата и когато нямаме таргет дата, или е изпусната, така както беше изпусната 1 януари 2024 година, защото вече е нереалистично да говорим за нея. Това за тях дава доста така противоречива информация за това дали ще правят бизнес тук, дали ще правят бизнес с нас и какво планиране и прогнозиране могат да направят за страната. Така че това е хубав ход. Напълно подкрепям необходимостта от присъединяването ни към Шенген. Важно е хората да разберат колко нашата икономика е динамична и колко шенгенското пространство ще оптимизира тази динамика с това да търгуваме със Съюза. Дайте на финала на нашия разговор, ако трябва да разчертаем план за действие в рамките на 24-та, за да имаме наистина реалистичност на 1 януари 25-та приемане на еврото в България, с какво трябва да се вземат политиците и съветниците, икономическите, изобщо всички екипи, които са сформирани около министъра на финансите? Ами според мен първо да не се поддават на това, което видяхме през последните седмици, на такъв натиск, защото тази таргет дата и тези плюсове ще бъдат за всички. Да не се поддават първо на това и политически, и чисто така браншово. След това е работата, ускорената работа по законодателните рамки и на БНБ, и на всички финансови институции, доколкото имам информация, търговските банки също работят много ускорено по имплементацията на това, което коментирахме и съответно старта на кампанията за подготовката на по-широката общественост. Това ще я да попитам, защото има такива заделени средства, кампания обаче не виждаме към днешната. Две неща да кажа преди това, кое е важно. Бюджет 2024, тоест напредъка ни и готовността ни за присъединяване към еврозоната ще бъдат мерени спрямо финансовите ни и икономически резултати април месец 2024 година. Тоест доклада ще бъде изготвен от ЕЦБ в средата на лятото спрямо данните от април. Това означава, че ако правителството и политическите сили си поставят за цел да влезем в еврозоната както и трябва да бъде, то бюджета ни трябва да се поддава на социално изнудване и на експанзивна фискална политика, за да може да отговорим на параметрите за дефицит, за да може да отговорим на параметрите за инфлация. Тук, освен социалните, трябва да погледнем и в известен смисъл състоянието на енергетиката, тъй като тя гълта доста субсидии също. Но до април месец ние трябва да имаме една рестриктивна, сигурна фискална политика и бюджет 2024 трябва да е подчинен на нея. За Хърватия беше направен компромис спрямо инфлацията, но те положиха много усилия все пак да я доведат до разумни граници, така че се надявам, че България, ако покаже воля да вкара параметрите бюджетните в рамки, дори да излезе малко извън тях, може да бъде направен компромис както Хърватска. Всичко зависи от политическата воля. Смятам, че ние може да бъдем готови за 2025 година. Що се отнася до
информационната кампания, да, едно изречение. Аз смятам, че има много голям информационен масив, който е към Министерството на финансите. БНБ също разполагат с много информация. Подготвена е такава кампания. Закон за еврото и промените в закона за БНБ също са готови. Така че чисто технически ние можем да изпълним критериите за 1 януари 2025 година. Финално изречение, господин Реков. Изречение обаче. Напълно подкрепям. Политическа воля, действия и на страна от подаването на социалния натиск, защото гоним дългосрочни ефекти. Не трябва да ги жертваме за краткосрочни такива. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за този разговор. Реклама, уважаеми зрители. Продължаваме до 12. Останете с нас.